този видеоклип се представя как се конфигурира предаване на сигнал на големи разстояния в приложението Luigi Reye. Предаване на сигнал на големи разстояния. При внедряването на устройства, като NVR, IP камери и принтери, можете да се натъкнете на ситуации, при които разстоянието между устройствата и комутатора за изходящ трафик е твърде голямо. За да подсигурите надежно предаване на данните, активирайте предаването на сигнал на големи разстояния за порта на комутатора Reye. По този начин портът ще работи в пълен дуплекс режим със скорост на предаване на данни от 10 Mbps. Конфигуриране на предаване на сигнал на големи разстояния. Изберете целевия проект и докоснете комутатора в топологията. Докоснете Config. След това докоснете Long Distance Transmission. Изберете порта, свързан с NVR, и докоснете Save. Показва се Configuration Succeeded при успешна конфигурация. За да следите този въпрос, коментирайте нашия видеоклип или ни изпратете имейл. Ще се видим в следващия видеоклип.